Пак ли обърнях майка си да е бах? Глей, това са танталови мъки, толкова е много ядане и не можеш да го изядеш. Както който се вика, какво става тук? Няма ми да какво става, ако паля нещо си е баба майката. Нещо съм гладен пак. Деба, тази част я гледах от Евелин и ми е спойлната деба. Деба! Ах! За съжаление, тази част ми е спойлната, но много ми харесва. Моля го ти, багнам. Лайфото! Гестерия. Така, хубавото е, че тази част не съм я спомнял. Само там, където изяде детето. Ми хареса как изяде детето. Ключ. Ключа? Пак! Нямах идея, че е тука. Тя ми е заложила капан. Тя ме кемпи некъде. Това е съмнително лесно. Това е със. Здрасти, кака! Ще те изям. Ще те изям, кака. Да, аз ви казах, твърде лесно. Това ще изкача. Ако имате слаби сърца, не гледайте.
Ако имате слаби сърца, не гледайте. Пробвах да извадя шкафчето. Мисля, че трябва да се върна при нея. Това изглежда като бос файт. Трябва да се паза с огледалото. Чайте да се почеша хубаво. Да. Нещо с огледалото има. Копале, там мина прави изпепеленко, ще еба май. Следва и светлината. Да. Това остава по принцип. Това е... Светлината води пътя винаги. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Ето бе! FG, отново съм част от държавна сигурност. Айде, старши! Ама то нямаше светлина! Така, да пробваме да не седя на едно място. Аха! Окей. Трябва да не седи на едно място. Easy enough. Се жива още мама идея, бе. Щупи огледалото, майка идея, бе. Щупи огледалото, майка идея, бе. Мога ли да я изям сега? Мачка и Гришо! Загризах и сънната артерия.
Що не мога да спринтвам? Аз им ебаваме майката. Getrekt, винаги G-Rex да е теотрит, код питка. Винаги G-Rex да е теотрит. Той мисля, че към 8K и е мега топ комп. Slay Queen, би казал Евелин. The Ladies Quarters. Те мишки не разбрах какви са. Е това, пам пам пам, тупаници за него, туп, туп, туп. Мисля, че асценднахме. Пали беше играта? Creative Lead, Lead Game Designer, Денис, майка ти деба. Level Artist, Густав! Кристер, Йонас, майка ви деба. Аниматорите, Маркус, Матиас, майка ви деба. Special thanks, госовете от Трит, за това, че изигра с капаната ни игра копара. 3,2 часа. А, Евелин, Евелин има 4,3 часа. Е, топки, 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 е, о. Е, топките, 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 е, о. Дайте му час.